Крис се доближава до къщата на Аци да си прави поредните тъшаци, а пък ние се кефим като най-големите простаци. Криси киха и разтриса Яхиново, чува се чак до Расилово. Криси влиза тук да каже на Томата, че е петух. Томата е леш, защото е келеш. Той излиза от къщата на мангала, прибира стока в чувала. Еми излиза пак на ринга, мачка флекси мачка, не за едната пачка, прав тъшаците и плюе храчка. Вукета излиза пак навънка да се ебава с петуха. Вукета влиза пак в лоби да направи всички на картофи. Прави трикшот и няма каска. Томата няма обтегач, защото е бедняк. Всички си правят с него тешак. Ха сме пеле мичона, да те еба в питона. Бата се не стока мен, защото е феномен. Чао от мен, поздрав за всеки зарибен.